стана проблем. Такова. Няма. Трябва от сайта да си го тегля, пък в друг сайт мога да не го изтеглям и просто е така, пък трябва да го тегля. И за това няма да има клип. Просто на стрима ще играем на някои неща. И тук що си изтървах микрофона. Това може да прозвуча. Лефилд. Го не видя. Ай, на. И така. Надявам се на стрима да има около 100 гледания или 50. Ако има толкова, ще кача това клипа на нещо друго. Да знаете. И ако не сте гледали стария клип, пак ще повторя. Стримът е от 7:30. Пишете Мухлю и то ще излезе. Въпреки, че това ми е първото стримче. Ако нещо стане, пишете. Които го гледат да идва веднага на стрима, дори да е закъснял. Стрима е от 7:30 до 8:30. 1 час общо. И чао.